Първият ни въпрос е какво представлява кинезитерапията и как помага при гръбначни изкривявания. Кинезитерапията при гръбначните изкривявания е активната част, с която се опитваме да изправим стойката и да задържим тази стойка в ежедневието. И тя е най-важната част, защото без активно движение няма как да го задържим. Дори с курсет това няма как да го задържим просто през деня, освен ако детето не се опита само да поправи цялата си стойка. Добре, какви са най-честите видове гръбначни изкривявания? Най-честите гръбначни изкривявания са увеличена торакална кифоза и сколиоза, като това са истинските гръбначни изкривявания. Тук не става вече въпрос за стойка, за лоша стойка или за лош начин на стоене, говорим за истински гръбначни изкривявания. И на каква възраст най-често се диагностицират гръбначните изкривявания? Най-честата възраст, в която се диагностицират, е началото на пубертета, защото тогава има голямо израстване в костната структура и тогава има бърз растеж, самото изкривяване се увеличава бързо и тогава си проличава най-много. Тоест, следващия ми въпрос би бил какви са основните причини за развитие на гръбначни изкривявания? Единствената причина със сигурност, която можем да кажем, е генетична предразположеност. Всичко останало е въпрос на все още на изследвания. И как се диагностицират тези проблеми? Нужно ли е образно изследване винаги? Не винаги е нужно образно изследване. Първо проверяваме с някои от нашите тестове като кинезитерапевти, така наречения тест на Адамс, като детето се наведе напред, конкретно за сколиоза, и съответно с инклинометър, който можем да определим нивото на кифоза и лордоза в гръбнака. Добре, каква е разликата между функционално и структурно изкривяване на гръбнака? Структурното изкривяване може да се докаже с образно изследване, докато функционалното няма да има нищо на образното изследване и може да се коригира най-лесно чрез корекция на стойката. И какви са упражненията, които се използват при гръбначни изкривявания? Упражненията, които се използват при гръбначните изкривявания, са обикновено симетрични силови натоварвания, за да няма излишно натоварване от едната страна, но най-важното са упражненията базирани на шрот упражненията, така наречените специфични физиотерапевтични упражнения при сколиоза или гръбначни изкривявания, за да може да имаме специфично и целенасочено подобряване на самата сколиоза или гръбначно изкривяване. Каква е ролята на дихателните упражнения в терапията? Дихателните упражнения, целта им е да разширят гръдния кош от страната на потъване, така да се каже, на сколиозата. Съответно може и при кифоза да се използва, като увеличаването на цялостния диаметър на гръдния кош в предна посока ще намали кифозата. Колко често и колко дълго трябва да се правят упражнения, за да има ефект? То всяко едно друго натоварване минимум 3 месеца, за да може да се усети една доста осезаема разлика и от самото дете и да се види и от терапевт, при нужда да се докаже чисто рентгенологично. Добре, какво могат да правят родителите, за да подготвят и по-скоро да предотвратят гръбначните изкривявания при децата си? Двете най-важни неща е да ги запишат на спорт, какъвто и да е той, няма никакво значение, не е нужно да е плуване, всичко е окей. И да ги следят от време на време, особено в периоди на голямо израстване. Възможно ли е пълно излекуване на гръбначните изкривявания чрез кинезитерапия? Тук е големия проблем, който имаме, защото подобряване на гръбначното изкривяване може да значи по-бавно влошаване. Това е единия вариант. Втория вариант е стоп на прогреса и когато имаме деца с така наречените меки гръбнаци, можем да имаме доста голямо подобрение, дори до 0 градуса, но като цяло не го очакваме. Какви са възможните осложнения, ако изкривяванията не се лекуват на време? Това, което може да се развие в късна възраст при възрастните, е увеличена болка в гърба и естетически незадоволително, особено за жените. Но основно е болката. И съвсем накратко, каква е разликата между кинезитерапията и хирургичното лечение на гръбначните изкривявания? Хирургичното... Тук не оперираме. Кинезитерапията се използва като най-добро средство за сколиози под 20-25 градуса и като помощно средство при такива над 25, които изискват курсето лечение или хирургична намеса. Разликата е, че не оперираме. Операцията също така не е задължително да бъде направена, но увеличаваме риска от допълнителни проблеми вече в късна възраст. Когато става въпрос за големи сколиози, може да имаме проблеми с белия дроб, с сърцето, притискат се органи,
Голямата разлика е, че ние не можем да повлияем на големите криви. Но пък могат да се спестят доста усложнения, които биха настъпили евентуално при хирургично лечение, ако не се налага такова. Със сигурност. Със сигурност. Добре, благодаря ти.